Както ви обещах, споделям ви 6 утвърждения за трансформиране на подсъзнателните програми, за които говорихме в предишното видео. Тези 6 изречения могат да променят тялото ти без сложни диети. И всички те се повтарят бавно, с дъх и усещане сутрин или вечер или когато тялото потърси утеха чрез храна. Ако не знаеш коя е твоята лична причина, пиши ми, искам да разбера в коментарите. Номер 1. Аз съм в безопасност. Моето тяло е защитено. Моето тяло е храм на моята душа. 2. Аз съм достойна да се покажа. Моето присъствие е дар за всички край мен. Виждам се и те ме виждат, това ми стига. 3. Аз съм свободна от страха, от внимание. Аз излъчвам светлина и любов. Моята сексуалност е моята сила. 4. Моят гняв е моето гориво. Аз освобождавам моя гняв всеки ден. Гневът е енергия. Тренирам всеки ден и се освобождавам. 5. Аз съм видима, всички виждат моята душа. Аз съм душа в човешка форма. 6. Аз съм любов, аз съм смисъл. Аз споделям любовта си всеки ден и с всички. Изричай тези думи като майка, която прегръща своето дете, което е твоето тяло. И то най-сетне ще разбере, че вече не трябва да носи всичко само.